Бре, защо сръбско, гръцко и защо? Защо не мога да разбера? Защо ти обичаш, ти си човек културен, ти си ерудант, ти обичаш различна музика. Ти слушал ли си парчето 10 minutes before 6? 10? Слушал 6 без 10! Това е парчето 6 без 10! А Turtle Dance? Кое? Turtle Dance. Кое е това Turtle Dance? Кючека Костенурк. Уважаеми зрители, аз редовно следя новините, свързани с кралските семейства. Може би си спомняте, че преди години аз направих един неуспешен, такъв трагичен опит да се свържа с монархическа династия, като се пробвах да се оженя за дъщерята на цар Симеон, Калина, но тя ме отряза, отряза и предпочете пред мен някакъв Мунюс, което е много се натъжих и дълго време го преживявах. Не можех да спа, даже си рязах вените и видях, че ми е синя кръвта и това много ме... Бях много подходящ, но резултата беше трагичен. Даже си спомням тук, по края офиса, видях, той беше тогава министър-председател, негово величество, и аз, той пък спря, и аз му казах добър ден, и аз наистина желая дъщеря ви. Той така се смя, човека възрастен щеш да получи инфаркт. Направо ужасна работа, не ми брои, нищо не казва. И точно ти... Мене ли му каза, звате, здрасти! Аз твоите простоти не искам да коментирам. Затова много се зарадвах, когато разбрах, че младите престолонаследници в добрата стара Англия се обичат и не спират да се размножават и се плодят. И принц Уилям вече си има трето дете. По този повод аз поканих най-прочутия британец и адаш на принц Уилям, а въпросният Уилям Шекспир. Добър вечер, сър. Как посрещахте новината за третото дете на принц Уилям? Това е фантастична вест. Следих събитията с интерес. На принца му се роди трето бебе, защото знае как да прави деца. Той вече две чавета има, но още по-добре е да са трима. От радост в кръчмата изпих 100 бири и си заръчах сине, сине да ми свири. И даже дъртата Тереза Мей започна на ушенце да ми пей. В тази малка кръчма без претенция събра се цялата интелигенция. Дойдоха Дейвид Бекъм, Елтън Джон. Дойде дори Адел. Бах, тоя слон. Дойдоха Фики, Совка и Лилана, а нас коментата за Бишушана. Получи се голям банкет, дойде и лондонския кмет. Така компанията наша поля синчето на Адаша. По случай кралското правнуче, направихме се всичките на куче. Добре, вие сте поет. Вдъхновен ли сте от раждането на третото дете? Написахте ли някаква поема по този повод? Написах, ама не е баш поема. Така ли? Поемата бая усилия уема. Да. А пък на мене ич не ми се бачка и обявил съм поетична стачка. Защо да пиша оди и тропари за некви мирижливи хонорари? Отказвам да им пиша аз на тия и нека да си тънат в простотия. Ала, за да не бъда толкова слош, написах песничка за лека нощ. Песничка. Сега с таланта си ще ви огрея и тая песничка ще ви изпея. Ага. Аз съм Сънчо, ида от Горица, моята прабаба е кралица, а пък дедо ми е пън. Аре всички вън, време е за сън. Втори куплет. А той може един куплет. Аз за трона чакам на редица. Има преди мен бая дечица. Крал да стана няма как. Баха с тоска рък. Баха с тоска рък. Не, знам, пораснали са твоите уши. Ала на тебе ти върви. Но давай да вървим по сценария, за да не стане некоя авария. Добре, знам, че се интересувате от футбол. Гледахте ли снощи победата на Ливърпул? О, изкефих се как нашите на Рома направиха егати и погрома, че който види Мохамед Салах, веднага пълни гащите от страх.
Доказахме, че сме голям отбор и имаме добър треньор. Тос Юрген Клоп по немската му цуна. Желая незабавно да го цуна. Добре, какво е положението в добрата стара Англия? Не е добре. Така ли? И става все по-зле. Направо е да ти се дореве. В лондонската най-голяма зала културата се е предала. На кой му хрумна там да прави концерт на Кукубент и Слави? В центъра на Англия, Кючек. Представяш ли си го това, човек? Това е тъй позорно и скандално, че и да ми да псувам най-брутално. Чалгари, как не ви е срам? Аз няма да ви стъпя там, защото съм прочут интелигент и нямам нищо общо с Кукубент.